Здравейте хора! Както виждате, брадата ми е пораснала, което значи, че от доста време не съм правил видеа, а по-лошото е, че от доста време не съм карал колело. Това лято бях доста заед, но вече е септември месец и аз съм на колело. Днес продължаваме да бродим из Родопа планина, като ще посетим няколко селца, едно от които е заличено. С настъпването на септември все повече се усеща, че лятото се отива. Сутрините са по-хладни, дните са по-къси, но все още времето отговаря чудесно за спорт и разходки в планината. Манички кученца, много са сладки. Сутрин, рано, най-свежото време от деня. Вляво от мен тече най-голямата родопска река, река Арда, чието корито е покрито все още с мъгла. След първите 20 на километра вече изкачвам прохода Печинско и ще направя една кратка почивка на една чешма, чешмата с книгите, където освен глътка студена вода може да поседите и да прочетете отказ от някоя книга. Именно за места като това и хората, които са ги създали, Родопите са толкова очарователни. След кратката почивка продължавам към първите населени места за днес. Селата Печинска, Петров дол и Върли дол. Село Печинска. Асфалта свършва и продължаваме по прашните пътеки право към свободата. Човек трябва, колкото е възможно, повече да излиза сред природата. Не трябва да се прекъсва връзката между човекът и природата, защото именно природата ни лекува от така наречения бърнаут синдром, синдрома на прегарянето, и ни освобождава от стреса и напрежението. Маничките родопски селца, далеч от претъпканите улици, от шума, от мръсния въздух. Тук, където може да се насладите на природата с нейната пълна хармония и спокойствие. Село Петров дол. Продължаваме по горските пътища към Върли дол.
Вече се натъкнах на няколко сърнички, таралеж, костенурка, обичайни животински видове за родопите. Ето там една сърничка, но доста бързо избяга. Доколкото успях да се ориентирам и разбрах, че това е горен върлидол. Ето това. Или така наречения горен марзян. А там отдолу в далечината е долен. Страхотна гледка към планината, град Мадан, село Печинска, други селца имаха ли. В далечината се вижда и високата част на Родопите, там Папорово с връх Снежанка и там Рожен с Роженската обсерватория. Ето Роженската обсерватория, кулата Снежанка. Връщам се на главния път и е време за втора кратка почивка на тази уютна беседка с невероятна гледка към планината и към следващото селце Цацаровци. Малкото селце Цацаровци, разположено на главния път Мадан-Златоград. На път за интересното село Фабрика, за което ще ви разкажа по-подробно след малко. Района около градовете Мадан и Златоград още от древността е известен с находища на оловно-цинкова руда. Всичко започва през 1921 година, когато предприемчивият инженер Иван Савов създава малко предприятие за добив на руда. След няколко години в сътрудничество с още няколко фирми се привличат немски и швейцарски инвеститори, които построяват жилищни сгради, фабрики и съоръжения. А рудата е изнасяна за Германия. През 1947 година всичко се национализира. Немците си отиват, а с идването на социалистическия режим се настанява българо-съветското дружество Горубсо. В началото на 50-те години точно тук на това място започва мащабно строителство. Издигат се жилищни блокове, магазини, ресторанти, дори плувен басейн и киносалон. Пристигат работници от цяла България и така възниква работническото селище Фабрика. В периода до 1970 година в него живеят над 1500 човека и работят около 5000. С идването на демокрацията обаче селото започва да се топи. Част от сградите са съборени и не след дълго всичко потъва в забвение. През 2016 година Общинският съвет на Златоград окончателно обявява село Фабрика за закрито.
остават само няколко постройки и товарната станция на германската въжена линия, които да напомнят, че в село Фабрика някога е кипял живот. Ако видеото ви е харесало, се абонирайте за канала. До скоро и бъдете здрави!